Здравейте, казвам се Йордан Стоев, завърших Русенския университет Ангел Кънчев, специалност електроника и в момента съм докторант в катедра електроника. Работя като експерт хидроакустика в държавно предприятие пристанищна инфраструктура, ръководство на корабния трафик. Професионалните ми задължения са свързани с хидрографско заснемане на речното дъно на пристанищата в българския участък на реката. Избрах да уча в Русенския университет поради няколко причини. Първо, високия професионализъм на преподавателите. Второ, добрата материална база като софтуер и хардуер. И трето, възможност за следдипломна квалификация, като в момента съм докторант в катедра електроника. В наши дни електрониката е навлязла в много сфери на нашето ежедневие. Можем да срещнем електроника в абсолютно всяко едно изделие в нашия бит. Например, в последно време много са популярни модулите за дистанционен контрол през интернет, като някои от тях даже притежават възможности за гласово командване чрез Google Home, Amazon Alexa или Siri. Друг подходящ пример е електрониката в автомобилите. Почти всяко едно устройство, механично или електрическо, притежава модул за управление, електронен модул за управление. Примери са модули за управление на светлините, светлинни сигнали, горивни процеси в двигателя и други. Реализацията, която един студент на Русенския университет може да очаква, е да разработва електронни устройства съвместно с екипи от хардуерни разработчици, подпомагани от софтуерни разработчици при условие, че даден модул притежава и софтуер. За финал искам да подчертая, че всеки един студент на Русенския университет, специалност електроника, ще получи абсолютно пълна подкрепа на преподавателите в развитието на своите способности и умения.